Ха, два плеера. Чакалите отгоре. С тако с всичко събрата. Дръпни се назад. Мац. Бягам. Уна скала, дете, точно след бункера. От тук мога ги видиш даже. Стрелят ня, по някой. Бота стрелят, брато. Те няма. Ай ги убиваме, брато. Аз виждам. Еми, брат, аз съм професионал. Единия е дед. И дваната са дед май.